знание, което не споделиш, се превръща в грях. Има ли Христо Попов своите лични морални авторитети, огледало от ценности и вяра, които не се променят, без значение какво се случва в света? Труда, постоянството, дисциплината, ученето първо те прави по-добър човек. По-добър човек значи, че имаш какво да дадеш на другите повече. И второ, прави твоя свят по-богат. Искам да ви попитам, има ли връзка между идентичност и това дали ще бъдеш успешен в това, което правиш? Да имаш голям Мерцедес не е успех. Да имаш 2 бодигарда не е успех. Да имаш яхта не е успех. Да можеш да лежиш цял ден по плажа, на плажа и да не правиш нищо не е успех. Нашата работа е да намерим това, което ни е работата и да дадем цялото и сърце. И това е успеха. В малкия град по-трудно ли е или по-лесно? Единственото, което е страшно на малкия град, е да не ти повлияе да мислиш по малък начин. Лидера е човек, който вижда нещо, което другите не виждат. Левски е виждал България, която другите не са виждали. Ботев е виждал нещо, което другите не са виждали. Дилян Пеевски трябва да види нещо, което другите не са виждали. И тая визия трябва да е толкова готина, че ти подпали черката. И да е толкова чиста, че да си струва хората да работят за това. Телефона ни прави по-глупави. TikTok, той ми показа изследване, които показват, че зависимостта на едно дете от телефона е по-голяма, отколкото от наркотици, от кокаин. И ти си представи, ако имаш едно готино 15 годишно дете и шкафът ти е пълен с кокаин. Ти ще му кажеш ли, Марийке, взимай си колкото искаш, няма проблем. Всеки, който се оплаква от България, просто търси причина да се оправдае, че от него нищо не става. Ние си мислим, че всички неща, които имаме, са ни даденост, а те не са. И Сенека ме научи да си представим живота без най-хубавите неща, които имам. И тогава почваш да ги оценяваш по по-различен начин. С кое изречение бихте завършили срещата ни? Много е хубаво човек, ако успее, винаги да е щастлив и никога доволен. Винаги щастлив и никога доволен. А сега е време да стане още по-светло и на нашата сцена. Защото ще поканим един човек, който успява в това, което прави. Основал над 30 компании в 7 държави. Днес неговата компания Fast Track консултира стотици международни екипи по целия свят в това как да изграждат култура на висока продуктивност. Методологията на Fast Track е вече призната на световно ниво и тя ще бъде включена като част от програмата на Harvard Business Club. Ще поканим предприемач, който много пъти е започвал от начало, който се е научил да превръща падането в нов старт, грешките в мъдрост, опита в най-ценния капитал, който сподели с всички нас. Вдъхновяваща личност, без претенции за съвършенство, ментор, учител. Предприемач с визия, лидер с характер и смелост да мислиш различно и създаваш нова култура. Човек, който се учи всеки ден и вярва в дисциплината на ежедневните стъпки и в това, че ако искаш, значи можеш. Автентичен, истински, неподправен, харизматичен Христо Попов! Добре дошъл. Благодаря. Благодаря. Заповядайте. Господин Попов, добре сте дошъл в Сандански. От името на цялата аудитория ще си позволя да ви благодаря за вашата отзивчивост и за бързината, с която ни дадохте да за тази среща. И трябва да ви кажа, че по същия начин отговориха и всички тези хора, когато го поканихме на тази среща, така че любовта ни е взаимна. Благодарим ви много. Съвсем естествено, първият ми въпрос към вас е защо? Защо сте в Сандански и от коя визия воден всъщност минавате по този път? Може ли на ти да си говорим? Добре, минаваме на ти.
Аз може ли да те питам ти защо го организираш това нещо? Добре. Защото имам визия да живея в едно общество, в което, това е малко егоистично, може би, в което се чувствам комфортно, говоря си на темите, които ме вълнуват и в което се събираме заедно, за да правим добро за други хора. Окей. Тоест, тръгваме с оговорката, че говорим основно за Сандански. Окей ли си това? Да. Окей, добре. Обратно на твоя въпрос, има един римски император Марк Аврелий. Той е един от бащите на една философия, която аз много уважавам, стоицизма. И той има една интересна приказка. Знание, което не споделиш, се превръща в грях. Аз съм имал, живота е бил много милостив към мен и ми се случили много неща. И живота е бил много милостив и ми се случили много гадни неща. И това ми е помогнало да натрупам знания. И ако тези знания не ги споделям, мисля, че това ще е грях. Втората причина е, не знам дали се е случвало, ако някой ти подари саксия с цвете и ти я сложиш на грешното място в къщата. И това цвете, като ти го подарят, то е хубаво, обаче ако няма достатъчно светлина, то започва да увяхва. И ти го видиш, че не се развива, преместиш го до прозореца и то тръгне. Според мен има много млади хора, които са така. Според мен млад човек с нереализиран потенциал е грях. И ако може всички такива срещи, благодарение на хора като те, благодарение на хора като Ива, да помогнем на млади хора да реализират потенциала си, това е дар. В Библията се казва, Христос казва, дара е за този, който го дава, не за този, който го получава. Ако ние можем малко да помогнем на това, това е супер. Това е супер. И от разговорите, които имам с млади хора, трудно ми е да се сетя за по-голямо удовлетворение от това. Да даваш. И не само това. Ние сме българи, или аз поне съм българин и много обичам България. И ако тези млади хора останат тук, няма как в град като Сандански или Габрово, който и да е град, да няма млади хора с потенциал. Ако тези млади хора намерят начин да имат самочувствие и си реализират потенциала, то нашето място ще стане по-хубаво. Това е второто нещо. И третото, сигурно за съжаление, има и някаква доза его в цялата работа. Така че това са трите основни причини. Добре. Един човек с визия в този динамичен свят, в който ни заставя непрекъснато да се учим, подлежим на промяна, да усвояваме нови способности. Има ли Христо Попов своите лични морални авторитети, огледало от ценности и вяра, които не се променят, без значение какво се случва в света и кои са те? Няма авторитети, има поведения, които уважавам. Аз съм от това щастливо поколение, което израснахме в комунизма. Комунизма беше по-спокоен строй от сега. Ние имахме по-малко съблазни. И аз се научих от моите родители на две неща. Първото е, че труда прави човека по-добър. И тогава беше лесно, защото моите родители ми казват, труда прави човека по-добър. Учителите ми казват, труда прави човека по-добър. Родителите на моите приятели им казват, труда прави човека по-добър. И за нас труда беше добродетел. Това ми е останало още в мен. Второто нещо, което по същия начин моите родители, моите учители, всички говориха в един хор, ученето прави света по-красив. Колкото повече учиш, колкото повече четеш, света става по-красив. Това са две ценности, които са ми останали от родителите ми, от баба ми, от дядо ми, които никога не са ми изневерявали. И аз правя всичко, което мога аз да не ми изневеря. И много вярвам, че труда, постоянството, дисциплината, ученето, първо те прави по-добър човек.
по-добър човек значи, че имаш какво да дадеш на другите повече. И второ, прави твоя свят по-богат. Отговорът на следващия въпрос ще бъде моста и ще преминем към лидерство и предприемачество, това, което вълнува голяма част от хората тук. Искам да ви попитам, има ли връзка между идентичност и това дали ще бъдеш успешен в това, което правиш? Тоест, необходимо ли е ние съвсем съзнателно да работим върху това и да знаем кои сме, на къде сме тръгнали, на базата на какви принципи ще го случим всичкото това нещо? Трябва ли да го знаем или може просто пътя да ни оформя? Ние имаме, според мен, много често имаме грешна представа. Много хора имат дефиниция за успех, която аз не споделям. Да имаш голям Мерцедес не е успех. Да имаш 2 бодигарда не е успех. Да имаш яхта не е успех. Да можеш да лежиш цял ден по плажа, на плажа и да не правиш нищо не е успех. Според мен успеха е да, като си легнеш вечер, да знаеш, че си дал всичко от себе си за нещо, което си струва. И това нещо изчиства пътя пред тебе. Буда казва, нашата работа е да намерим това, което е нашата работа и да й дадем цялото си сърце. Нашата работа е да намерим това, което ни е работата и да й дадем цялото си сърце. И това е успеха. Ти не можеш да достигнеш до това без да познаваш себе си. Трябва да познаваш себе си, трябва да си верен на себе си и трябва да се чувстваш комфортно в собствената си кожа. Всеки път, когато ти правиш нещо, което не си ти, той изсмуква енергията от тебе. Всеки път, когато правиш нещо, което не си ти ставаш фалшив човек. И хората ще го видят. Така че за мен дефиницията за успех е можеш ли да опознаеш себе си максимално добре. Можеш ли да се поставиш ситуации, в които си комфортно в собствената си кожа. Има един коректор, който ни слага всички там, където ни е мястото. И този коректор е реалният живот. Ние не знаем кой сме, ние не знаем как ще реагираме в някоя ситуация, преди да изпаднем в тази ситуация. Тоест единственият начин да опознаеш кой си е да правиш много неща. И живота не бърка. Пробваш нещо, стане, браво Христо. Пробваш нещо, не стане, права с по главата. И ако ти отделяш време да мислиш живота какво ти е казал, ти си намериш пътечката. Тоест в дъното на това има 2 неща. Правиш ли много неща? И второ, отделяш ли време да мислиш? Какво ме научи живота вчера? Ние всички, когато се родим, имаме един учител е тук. Той учител е с нас от момента, в който умрем, се родим до момента, в който умрем. И той учител никога не бърка. И той учител е реалния живот. Този учител обаче има 2 изисквания към нас. Първо, ти трябва да действаш. Ти можеш да мислиш за това събитие 5 месеца и не знаеш какво ще работи и какво не. Сега си направила това събитие, утре ако си направиш много хубаво кафе, седнеш на един чист лист хартия и си кажеш, Тони, я да видя сега, кое сработи? Значи аз трябва да правя повече от това. Кое не сработи? Значи трябва да правя по-малко от това. Ако ти го правиш след всяко събитие, ти следваш се на 10-то събитие, каква пушка ще си? То това важи за всяка област на живота. Трябва да действаш и трябва да мислиш за това, което действаш. Тоест трябва да се отделиш от себе си. Трябва да се погледнеш като насекомо. Това си ти, това гледам и анализирам. Сенека казва, живот, който не си изследвал, не си струва да го живееш. Ако го правиш това всеки ден, по 10 минутки, 365 дни в годината, няма как да не се случат нещата. Няма как да не се случат. Така че трябва да внимаваме с дефиницията за успех. Моята дефиниция за успех е: днес си лягам, нямам грам сили в себе си. Днеска съм изцедил всичко, което Господ ми е дал. Спя 7-8 часа, утре е нов ден. Утре като си легна, пак съм изцедил всичко, което Господ ми е дал. И ако не го направиш, това е грях. Ако вечерта, когато си легнеш, имаш останали сили в тебе,
Това е неблагодарност към Господ. Защото ти му казваш: Господ, ти си ми дал това тяло, ти си ми дал този мозък, thank you, не ми трябва. Тоест нашия ангажимент е да изцедим всичко, от което Господ ни е дал. Защото Господ ни е гласувал доверие. И аз мога да ти кажа, ти имаш телефон. Ти използваш около 4-5% от това, което този телефон може да прави. Господ ни е дал тялото и мозъка. Нашето тяло и мозък е 1000 пъти по-сложно от това нещо. И ние използваме 1% от тялото и мозъка. Какъв трябва да ти е основният приоритет? Господи, помогни ми да използвам максимума от тялото и от мозъка си. Това е първият приоритет. Всичко друго е след това. Това е първият приоритет. Ако искаш да си добра майка, грижи се за тялото и за мозъка си. Ако искаш да си добър пиар, грижи се за тялото и за мозъка си. Това е приоритет номер 1. Всичко друго е след това. Добре, ето да си представим, че вече имаме човек, който е с изградена идентичност, знае на къде е тръгнал, предприемач е и има, да речем, от 7 до 10 служители в своята фирма. Как се създава фирмена политика от началото и как се устоява в тази фирмена политика, докато намериш твоите си хора, които да се припознаят и да останат там с теб? Колко от хората тук имат бизнес? Мога ли да видя? Колко от хората се вълнуват от бизнес тук? Окей, половината. Има ли хора, които нямат бизнес, но искат да правят бизнес? Spotify. Нали знаете какво е Spotify? Основателят на Spotify се казва Даниел Ек. Даниел Ек, аз имах една среща с него преди време и той вика: виж какво, като стартирах бизнес на 20 години, си мислих, че най-важното е колко кеш имам. Като станах на 30 години, си мислих, че най-важно е каква ми е стратегията. Като станах на 40, си мислих, че най-важно е културата на фирмата. Културата на фирмата е едно от най-трудните неща на създаване. И хората имат грешна представа какво представлява културата на фирмата. Културата на фирмата са поведенията на хората. В нашата фирма се държим така и в нашата фирма никога не се държим така. Ще дам един пример. В нашата фирма ядем само здравословно и ходим на фитнес, и в нашата фирма никога не пушим и не пием Кока-кола. Никога. Това е нашето поведение. Защо е важно поведението? Поведението е израз на нуждите на хората. Поведението е израз на нуждите на хората. Тоест основата на здравата култура е да събереш заедно група хора, които имат еднакви нужди, които имат еднакви потребности. Ние сме се разбрали, че в нашата фирма ние търсим само хора, които топ приоритета им е персонално развитие. Персоналното развитие определя определено поведение. И ако, примерно, ти си такъв човек, искаш си скъсаш задника от работа, искаш да се развиеш, искаш да учиш, стоиш вечер до 7-8, а мен ми дреме. И аз 5 часа си тръгвам. И нашите бюра са едно от друго. А няма да сработи. И затова ние казваме, много е хубаво да има разнообразие на мнение. Това е много хубаво. Много е лошо да има разнообразие на поведение. Поведенията са израз на нуждите. Ти трябва да събереш заедно хора, имат, които имат еднакви нужди и една и съща цел. Кой има задача да определи целта на фирмата? Ти. И шефа, в момента, в който една фирма, примерно, искаме с теб да направим ресторант в Сандански. Искаме да направим ресторант, който да има най-хубавите кюфтета в България. И сме обсебени от идеята за най-хубавите кюфтета. Искаме хора да идат от Петрич, от София, от Солун, да ядат нашите кюфтета.
Ние търсим хора, които са обсебени от тази идея. В момента, с който ние имаме тази идея, тя става шефа. Не ти, не аз. Шефа на фирмата е мисията на фирмата. Шефа на фирмата е целта на фирмата. И когато имаме една цел, имаме 10 човека, които са вкопчени в тази цел, и имаме еднакви нужди, еднакво поведение, културата на фирмата ти е готова. Културата на фирмата живее в 3 места. Първо, как наемаш хората. Ако ти дойдеш при мен и аз не видя в погледа ти зверска амбиция да се развиваш, никой няма ти предложи работа. Може си най-добрият специалист на света. На мен ми е важно хъса да се развиваш. Тоест първото е как наемаш хора. Второ, как уволняваш хора. Ако ти дойдеш при нас и пушиш, на следващия ден си аут. Ние сме избрали така да се държим. За нас това са нещата, които са важни. И ако събереш такава групичка от хора, става магия. Защото ти се кефиш да си с тях. Те ти е готино, ти нямаш търпение да отидеш в офиса. И това става магнит за хора, които мислят по този начин. И става имунна система на фирмата, която третира всички други като вирус. Това са основите на фирмата култура. Добре, мислите ли, че в малкия град е по-трудно да създадеш фирмена политика и да устоиш поради човешкия ресурс? Или това са предразсъдъци на човека от малкия град? Имате ли някакви практични наблюдения или мнения? Защото това звучи прекрасно и аз съм сигурна, че ние всички сме съгласни. В малкия град по-трудно ли е или по-лесно? Сандански е малък град в сравнение с Пловдив. Пловдив е малък град в сравнение с София. София е малък град в сравнение с Ню Йорк. Аз съм от Пловдив. И какво това? Малкият град има само един минус. Пазара е малък. Само един минус. Пазара е малък. Съвремието изчисти всички други минуси на малкия град. Едно време, ако искаш да се учиш, трябва да отидеш в големия град. Едно време, ако искаш да видиш, трябва да отидеш в големия град. Сега ти можеш да стоиш в Сандански и да слушаш професорите от Харвард. Ти можеш да стоиш в Сандански и да гледаш дизайнерите от Милано. Ти можеш да стоиш в Сандански и да слушаш музикантите от Миланската опера. Единственото, което е страшно на малкия град, е да не ти повлияе да мислиш по малък начин. И малкият град има само два риска. Пазара е малък. Ще му позволя ли да мисля по малък начин? Целите определят поведението. Ти може да си от Сандански и да кажеш, искам да отворя една дюнер-джиница и от квартала тук всички да купуват мой дюнер. Ти можеш да си от Сандански и да кажеш, аз ще правя най-хубавия дюнер в Южна България. Ти можеш да си от Сандански и да кажеш, аз ще направя най-хубавия дюнер в България. Целта определя поведението ти. От друга страна, това, че си от Сандански има плюсове. Има някакъв комфорт. Има някакъв уют. Чувстваш се вкъщи. Хората те познават. Кмета може да го видиш на улицата. Тоест, забравете минусите на малкия град. Не му позволявайте да ви насъди в главата. Аз съм от малък град, ще мисля по малък начин. Имаш прозорец към света, ето го. Ти го носиш навсякъде. Ти можеш вечерта да си спиш в твоето легло в Сандански, да се събудиш сутринта и да прекараш първите 3 часа в Ню Йорк. Ти можеш да отидеш на обед да обядваш с твоите приятели от училище и след обед да прекараш след обеда в Харвард. Кои са минусите? Кои са? Добре, да речем, че в малкия град
е по-трудно да намериш човешки ресурс, който да се впише в твоята фирмена политика и ти трябва да устояваш. Аз съм слушала в интервю, в което вие говорите за A, B, C плеери в една фирма и ми е интересно, може и накратко да го обясним, сигурно знаят аудиторията, но все пак A плеера е нещо, което е вътре в човека и ти просто го виждаш и го наемаш. Или ако си достатъчно добър лидер, може C плеер да направиш A плеер. Не може да направиш. Нека да се върнем обратно на Сандански. Аз ще ви дам един пример с Саудитска Арабия, който говорим за държава, но то важи и за Сандански. Ние работим много в Саудитска Арабия. И имахме късмета да работим с принца на Саудитска Арабия. Помагаме там за някои проекти. И виж този пич какво направил. Млад. Ултра амбициозен. Отива и вика министъра на икономиката. На образованието. Вика, виж какво, за последните 10 години 10 000 човека от Саудитска Арабия са завършили топ 50 университета в света. Искам да ги намериш. Искам да видиш колко пари получават. Искам да им кажеш, че аз, саудитската държава, им давам 3 пъти по-висока заплата, ако се върнат тук. Вие представите ли си го направите това в Сандански? Колко пари да струва? Ще има ли общината толкова пари? Ще има. Вие представите ли си да оберете каймака на хората, които са излезнали от Сандански, са обучили и ги върнете обратно? Второто нещо, което направиха. Ние работим с най-голямата верига хотели в Саудитска Арабия. И един ден CEO-то, шефа на хотела, ми разправя, вика, дойде един държавен служител при нас. И вика, кои са ти 10 най-талантливи хора? Аз викам, що? Защото искаме да избереш най-хубавото училище в света и ние, държавата, ще им платим едногодишно обучение там. Може ли да го направи общината на Сандански? Естествено, че може. Има ли талантливи хора в Сандански? Има. Може ли да определите кои са бизнесите, които са бъдещето, сърцето на бъдещето на Сандански? Може. Може ли да ги намерите тези хора в тези бизнеси, които са бъдещето на Сандански? Можете. Можете ли да им помогнете да намерят най-талантливите хора? Можете. Можете тези талантливи хора с аксията да я сложиш до слънцето? Можете. И какво ще стане в Сандански след 5 години? Ти как мислиш? Аз мисля, че това, което казвате, означава, че всеки един човек тук от Сандански трябва да стане човек с визия и да не мисли само за себе си. Трябва да стане лидерите. Какво е лидер? Да. Лидер е човек, който не вижда нещо, което другите не виждат. Лидера е човек, който вижда нещо, което другите не виждат. Левски е виждал България, която другите не са виждали. Ботев е виждал нещо, което другите не са виждали. Дилян Пеевски трябва да види нещо, което другите не са виждали. И тая визия трябва да е толкова готина, че ти подпали черката. И да е толкова чиста, толкова истинска, че да си струва хората да работят за това. И хората да кажат, пич, аз съм от Сандански. Ти знаеш какво ще направим след 5 години от този град? Ти знаеш, че половината гърци ще идват тук на хотел. В нашия град. И ние ще го направим. Нека да ти разкажа как ще изглежда Сандански 2300 година. Това е стъпката 1. Това е първата стъпка на изграждане на фирмена култура. За някои хора тая визия ще е безразлична. Обаче за някои се влюбят в нея. И любовта в бъдещето е най-силното нещо. Хората се стимулират от любов към бъдещето и от страх от нещо лошо. И ако аз на тебе сега ти кажа, нека ти разкажа Сандански 2300 година. Нека ти разкажа какво ще направим от този град.
какви хотели ще имаме, какви услуги ще имаме, как ще намерим най-талантливите хора от Сандански, как ще ги обучим, как ще ги пратим по най-хубавите училища в света, как ще се върнат тези хора обратно, как ще направим център за обслужване на клиенти в Сандански, как най-талантливите млади хора ще станат героите на Сандански, как банките ще подпомогнат тези талантливи хора в Сандански. Защо? Защото не искаме да сме бедни, защото не искаме да сме необразовани, защото не искаме да сме по-долу от София, не искаме да сме по-долу от Париж. И какво ще стане с Сандански? Ще разцъфти. Дори няма и значение ти как ще се чувстваш, като работиш в тая посока. Пътят е по-важен от целта, от крайната, дали ще постигнеш крайната цел или не. Да се върнем пак към управлението на човешки ресурси, защото мисля, че ще е интересно за аудиторията. Предизвикателствата пред днешните лидери са много. И според мен едно от тях е това, че в един екип трябва успешно да съчетават хора от различни поколения. Какво ще ни кажете от вашия практичен опит? Какво е нужно за един лидер, за да нулира тези разлики в поколенията или пък да ги използва, за да може системата да върви по най-добрия начин? Трябва да има ясна ценностна система. Възрастта няма връзка. Ценностите на хората имат връзка. Аз съм на 62 години, сега работя повече, отколкото когато съм работил на 25. Мога да спра утре, но работя 3 пъти повече. Възрастта няма връзка. Има връзка на ценностите. И всеки, който ръководи фирма, трябва да се погледне в огледалото. И първо да е наясно със себе си. Ти какво искаш? Кои са нещата, с които можеш да направиш компромиси, кои са нещата, които не можеш? Аз съм се разбрал с моите хора. Ние имаме 3 приоритета. Първият си ти. Не е фирмата, не е Христо. Ти. Кое е в теб? Тялото и мозъка ти. Първият приоритет на човек е тялото му и мозъка му. Вторият приоритет – семейството. Особено ако имаш деца. И третия приоритет е фирмата. Но в тази последователност. Ако тялото ти и мозъка е добре, ако ти си спиш спокойно, защото децата са ти добре, ти ще ядеш всичко от себе си. И ние сме наясно. И сме си обещали също, че ние никога няма да правим неща, които навреждат на други хора. Никога няма да отворим казино. Никога. Ние ще правим само неща, които помагат на другите хора, от които може да изкараме пари. Ние сме капиталисти. Алчни капиталисти. Но сме се разбрали, че има достатъчно хубави неща на света, които човек може да прави, за да може да се развива, да може да му е добре семейството и да може да изкараме пари. Всеки, който дойде в офиса, това са 3 приоритета. Първият ми въпрос е: ти ходиш ли на фитнес? Не си за нас. Ти четеш ли по 1 книга на седмица? Не си за нас. Ти медитираш ли всеки ден? Не си за нас. Но ние сме наясно със себе си. Тоест, обратно на това въпрос. Първото, ти трябва да си наясно със себе си. Ако ти си лидер и ти си фалшив, хората ще го усетят. Ако го усетят, те няма да те следват. Да. В един подобен разговор с Силвия Здраве от град Петрич, къде са ни гостите от Петрич, така да ни помахат, защото знам, че има много от Петрич. Здравейте! Силвия Здраве е първата българка, изкачила за много кратко време връх Еверест, Салохотце и 2К. И тогава тя в една среща ни сподели, че по-опасно от това да стигнеш върха е как ще стъпиш след това, защото всъщност труповете на хората в снега са повече, след като си скачили върха. И тогава се замислих, има ли толкова опасно човешко поведение, при което вече постигнал веднъж една от целите си или постигнал успех, имаш някаква мисъл и поведение, което могат да те катурнат много бързо надолу? Има. И то, ако асоциираш това как се чувстваш с това дали си постигнал целта. Буда казва, много е трудно да намериш щастието в себе си. Не е възможно да го намериш никъде другаде. Колкото по-голяма цел си поставиш,
толкова е по-дълъг пътя до там. Колкото по-голяма цел си поставиш, толкова е по-дълъг пътя до там. Ако ти си поставиш цел 10 годишна цел, твоето щастие те 10 години от какво ще зависи? Аз съм се убедил, че е много важно да скъсаш връзката между труда и резултатите от труда. Трябва да се влюбиш единствено и само в труда. Аз днеска правя презентация следващите 3 часа. Аз имам една задача. Да дам всичко от себе си за тези 3 часа, да направя най-хубавото, на което съм способен. Това ми е целта. Не дали ще стане презентацията. Аз ако дам всичко от себе си, аз повече от това не мога да дам. Аз ако дам всичко от себе си, аз повече не мога да дам. Тоест целта не е да постигнеш нещо, целта е да дадеш всичко от себе си. И другата цел е, утре да съм по-добър от днес. Ние трябва да мерим прогреса, не дали сме постигнали целта, а дали Христос сега, в петък, е по-добър от Христос в четвъртък. Не трябва да се сравнявам с теб, не трябва да се сравнявам с Стив Джобс, трябва да се сравнявам с себе си от вчера. И това е моята цел. Всеки ден максимума от себе си и днеска трябва да съм по-добър от вчера. Ти повече това не можеш да направиш. Добре. Преминаваме към темата за изкуствения интелект, защото той вече е много в нашия живот, повече отколкото преди години и буквално преформатира реалността ни и изисква от нас и нови поведения, и нови начини на мислене. И тук въпросът ми е, има ли методология, начин на мислене, която задължително трябва да оставим, за да можем да прогресираме и да вървим напред? И коя е най-важната способност, която трябва да развием в ерата на изкуствения интелект, за да го ползваме успешно? Колко от вас използват изкуствен интелект? Може ли да... Колко от вас ги е страх? Много малко са. На колко от вас помага? Едно време имаш... Не едно време. Представете си културисти. И културисти се състезават и тренират. И в един момент идват анаболите. И едни културисти почват да се будат с анаболи. 3 месеца по-късно те са 3 пъти по-големи от другите. Тоест, ако ти си културист, когато дойдат анаболите, ти имаш само 2 опции. Едната е почваш ти да се будеш или се отказваш от културизма. Защо? Защото анаболите дават изключително голямо преимущество, ако ги използваш. Това нещо е изкуствен интелект в момента. Има 2 типа дискусии. Хубаво ли и лошо е, когато е морална дискусия, трябва ли да го използваме или не, която няма 2 отговора. Отговор е да. Ние работим с правителството на Сингапур. Правителството на Сингапур отделиха 70 милиона да образоват хората над 55 как да използват изкуствен интелект. Аз, ако съм в общината на Сандански, първото нещо, което ще организираме е курсове на хората от Сандански как да използват изкуствен интелект. А изкуственият интелект е нож с 2 острията. Той ще ни направи по-глупави. Да. Изкуственият интелект ще ни направи по-глупави. В същото време обаче той прави цялата информация, всичкото знание достъпно. В фирменото управление изкуственият интелект помага на 2 неща. Да взимаш по-правилни и бързи решения и да правиш процесите по-ефективни. Да взимаш по-правилни и бързи решения и да правиш процесите по-ефективни. Ако ти се замислиш какво е решение. Решението има само 3 аспекта. Първо, трябва да събера максимално много информация. AI ти я дава. За секунди. Второ, трябва да генерирам максимално много идеи на база на тази информация. AI ще ти помогне да генерираш много идеи. И трето, от тези идеи трябва да избера най-хубавата. Ти ако използваш AI в този процес, ще взимаш решения по-бързо и по-качествено.
Тоест първото нещо, което е как да решаваме, да взимаме решение по-бързо се е. Кои са основните умения? Само две. Тук влизаме малко в такава терминология. Как да създавам контекст? Ние трябва да го научим AI. Преди аз да му задам моя въпрос, аз трябва да му създам контекст, в който той да оперира. Трябва да му обясна кой съм, трябва да обясна моята фирма каква е, трябва да обясна какво искам да направя, трябва да обясна кои са критериите за взимане на решение. Това е контекст. И второто е моето умение да контактувам с него. Само тези две неща. Ако въпросът ти към AI има по-малко от 400 думи, този въпрос не е добър. Тоест, в дъното на всичко рано или късно се опира до две неща. Можем ли да задаваме правилните въпроси? Преди образованието беше, можеш ли да дадеш правилния отговор. Сега мога ли да задам правилния въпрос? И второто, като получа правилния отговор, мога ли да го изпълня? Тя не е execute, мога ли да го приложа на практика? Тоест в дъното на бъдещите умения за AI, мога ли да задам правилния въпрос? Мога ли да го изпълня? И ще дам един пример. Имах късмета да уча в Кембридж. Един от професорите, изпита беше, обикновено на изпит, професорът ти да задава въпроси, ти отговаряш. То беше обърнало обратно. Той казваше, питай ме за неща, които не разбираш. Ужас. Защото ако питаш нещо тъпо, той ще каже, че ти това, ако не разбираш, къде си тръгнал. А ти не можеш да питаш нещо умно за нещо, което не разбираш. Тоест, въпросите нацелват точно границата на твоите познания. AI изравнява нещата, ако можеш да зададеш правилния въпрос. Въпросът е границата на твоите познания. Това е. Контекст, въпрос, execution, изпълнение. Можем ли да кажем, че изкуственият интелект несправедливо изравнява хора, които са учили много години и са чели много, с хора, които не са положили същия труд, но могат да задават правилните въпроси? Знанието няма стойност. Единственото знание, което има стойност, е знание, което променя поведението ти. Всичко друго е интелектуална мастурбация. И според мен така трябва да оценяваме детските градини, така трябва да оценяваме основните училища, така трябва да оценяваме университетите. Знанието, което имаш, помага ли ти да си промениш поведението? Имаме достъп до знание. И какво това? Някой от тук да не знае, че не е хубаво да се пуши? Всички знаем. Поне 20% от хората пушат. Някой от тук да не знае, че не е хубаво много да се пие? Всички знаем. Половината пушат. Някой от тук да не знае, че е хубаво да се спортува? Всички знаем. Сигурно 20% спортуват редовно. Ние нямаме нужда от знания. Ние имаме нужда от напомняне. Ние основните неща в живота ги знаем. Проблема не е знание. Проблема е действието. Проблема на действието е дисциплина. Като заговорихте за образование и университети, тук има и много ученици и млади хора. Какъв съвет бихте им дали? Скъсайте си задника от работа. От работа. Като тръгнете да си търсите шеф, не се пазарете за заплата. Никакво значение няма. Намерете шеф, който да има по-високи амбиции за вас от вас самите. И по-възрастните от нас тук, ако ги питате, кажи ми кой е бил най-добрият ти учител в живота. И ще видите, че най-добрите учители са били хора, които са ви вярвали, обаче са искали много от вас. Не са били те, дето си въртяли синджирчето, майната му.
И преди да станеш на 28, 29, 30, ти си чирак. Ти подготвяш почвата, в която след това можеш да почнеш да съдиш. Никакво значение няма дали ще взимаш 200 лева повече или по-малко. Те няма да ти променят живота. Ако обаче за възрастта между 22, 25, 26 ти научиш много, проваляш се, научиш се да ставаш, научиш се да не се отказваш, на 28 ставаш пушка. Имаш цял живот пред себе си да береш плодовете. Постоянството е по-важно от усилието. Постоянството е по-важно от таланта. Необикновените хора не правят нищо необикновено. Те правят обикновени неща много дълго време. И затова постоянството е толкова важно. Гледайте самураите. Първите 3-4 години, за да постигнат това уникално съвършенство, първите 3-4 години едно и също. И сега едно от страшните неща, които младите казват, това не ми е интересно. Какво значение има дали ти е интересно или не? Какво значение? То или те води по пътя, който си избрал, или не те води по пътя, който си избрал. Какво значение има дали ти е интересно? Въпросът е с какво си обсебен. Роналдо е обсебен да стане най-добрият футболист. Верстапен е обсебен да стане най-добрият състезател. Кобе Брайант беше обсебен да стане най-добрият баскетболист. Някой представя ли си Кобе Брайант да каже, днеска не ми е интересно да хвърлям тая топка? Не. Днеска ще се видя с Майкъл Джордан, си пием бирата двамата. Имаме ли ние, нашето поколение, което си е играло на криеница, отговорност към това по-младо поколение, в тази ера на изкуствен интелект, в която то расте, да им оставим това наследство и тази култура, че срещите на живо, докосването, думите са общуването, за което сме създадени и че е най-здравословно за нас, защото изкуственият интелект, както казахте и вие, си има и морална гледна точка. И не строим ли нова вавилонска кула? Ние не само имаме морален ангажимент, ние имаме грях. Заради една битка, която загубихме. Нашето поколение имаме грях, че създадохме един свят, който ще прецака нашите деца. Според теб, поколението преди 30 години, по-умни ли са били от поколението сега? Ти какво мислиш? Мисля, че всяко поколение е по-умно от следващото, но не по-способно да се справя с живота. Точно това е... Знаеш Дарвин какво ни е казал? Дарвин казал, че всичките поколения се развиват, включително интелектуално. Не и последните 3. Поколението сега е с 7% по-ниско IQ в определени области от поколението преди 30 години. Знаеш коя е причината? Тоест ние създадохме свят, който това го ръководи. Ние скъсахме връзката в тези деца от физическото усещане. Аз да те усетя теб, да усетя твоята енергия. Аз ако искам нещо да ти кажа, аз ще пиша сега. Едно време, ако исках да си играя с Иванчо, отивах пред блока на Иванчо, виках, Иванчо, идва и да си играем. Да. Едно време баба ми, като ме викаше за вечеря, Христо, прибери се с тия си играл да вечеря. Сега ти си в съседната стая, ще ти пиша. Да. Ние ги осъдихме. Нашите деца да са жертва на това. Но духа е извън бутилката. Да. И ти ако си мислиш, че можеш да го променим, бъркаш. Кое е най-доброто, което можем да направим? Моля? Кое е най-доброто, което можем да направим? Не знам. Много бих искал да знам. Надявам се, този дигитален свят да им даде нещо, което аз не виждам. Сигурно има нещо. Сигурно има нещо. Виждам много минуси, виждам как мозъците закърняват. Аз ще дам един пример. Ако аз ти дам един въпрос на теб и ти почнеш да мислиш,
На теб ти трябва 20 минути пълна концентрация, за да може мозъкът ти да работи на пълни обороти. 20 минути пълна концентрация. Ако през тези 20 минути получи съобщение и ти отнеме само 3 секунди да отговориш, кога ще се прибереш до вечера в 9 часа и затваряш, какво мислиш става? Връщаш се назад. Да. В служебно време, днешно време, в Западна Европа, хората си поглеждат телефона 67 пъти в работно време. Тоест нашия мозък е един пинг-понг. И нали сещаш 20 минути? Тоест ти никога не можеш да достигнеш пълна концентрация на мозъка. Да, тъй като те питам, ако си чупиш крака и му сложиш гипс, какво става с мускула? Атрофира. Същото става с мозъка, само че по-бързо. И когато ти не можеш да достигнеш тези най-горните части на пълна концентрация, това са едни неврони, които трябва да се свързват. Колкото повече се свързват, те работят по-добре. Като не се свързват, умират. Тоест телефона ни прави по-глупави. Вашия работен ден как минава? Колко пъти си поглеждате телефона? Значи, ако работиш при нас, идваш 9 часа и си оставиш телефона на рецепцията. Първият път, в който можеш да си пипнеш телефона, е 12:30. Включително и аз. Телефона, ние работихме с TikTok. Знаете кой е TikTok? И аз имах късмета да говоря с CEO-то на TikTok. TikTok, той ми показа изследвания, които показват, че зависимостта на едно дете от телефона е по-голяма, отколкото от наркотици, от кокаин. Още веднъж го повторете. И ти си представи, ако имаш едно готино 15 годишно дете и шкафът ти е пълен с кокаин. Ти ще му кажеш ли, бе, Марийки, взимай си, бе, колкото искаш, няма проблем. А ние какво правим с телефона? It's okay, няма проблем. Нали сещаш каква битка трябва да водим? И аз ще кажа, що мисля, че я загубихме. Много добър мой приятел от Малта, детето му сина му е на 16 години, изпадна в зверска депресия, цяла вечер на телефона. Почна да надава килограми, много тежко психологическо състояние. И той отиде на психиатър и първото нещо, което той каза на психиатър, аз ще му взема телефона. Той каза, не дей. Това значи да му вземеш света. Това е вече света на нашите деца. Ако ние го вземем, ние им вземем света. Само не питай какъв е отговор, защото не го знам. Не го знам. Само знам колко е страшно. Само знам как оглупяваме. Да. Защото искам да дадем възможност и на аудиторията тук да зададе някои въпроси, но имаме и предварително изпратени, затова преминавам към въпросите на нашата аудитория. И първият от тях е: кои са най-важните качества за лидера днес? Това, което коментирахме, лидера трябва да вижда неща, които другите не виждат. Трябва да се влюби в тая визия. Трябва да намери хора, които да са влюбени като него. Трябва да е абсолютно наясно кои са поведенията, в които са важни в моята фирма. Аз правя най-хубавите кюфтета в България. За мен е много важно всички да сме обсебени в качеството на това, което правим. Качеството на каймата, качеството на подготовката, качеството на сервирането, качеството на приборите, качеството на тиганите. Тези неща, те трябва да са ти в вените. Ако са ти в вените, ако са ти в очите, ако са ти в гласа, ти ще привлечеш хора, които за тях това има значение. Какво става? Силна група от хора. Това е основното. Това е основното. Добре, преминаваме към следващия въпрос. В каква посока ще се развиват луксозните брандове и какво ще е важно за новите клиенти с по-големи възможности? Това го пита клиент с големи възможности или... Много хора имат грешно третиране на термина good value for money. Нещо, което има... Как е на good value for money?
стойността си заслужава парите, нали Така, да. Много хора си мислят, че като кажеш стойността си заслужава парите, значи евтин продукт. Стойността си заслужава парите има два елемента. Едното е стойност. Стойността се създава от фирмата, която произвежда продукта. Стойността не е реалност, тя се създава. Една тъпа чанта Луи Вуитон струва 3000 евро. Себестойността на чантата е 150, но те я продават за 3000, защото се създали стойност в главата на хората, която си казват, тази чанта струва 3500. Тоест, първото е възприятие, което фирмата създава. И на тая база слагаш цената. Ако ти си създал възприятие за чантата тук и сложиш цената тук, има смисъл. Аз съм създал Луи Вуитон, хоп, цената 2500, мале е страхотно е. Цената е реалност, стойността е възприятие. Тоест всеки, който предлага продукт или услуга, първата му задача е да създаде високо възприятие за стойността. Как се създава високо възприятие? Много просто. Да речем, че искам да правя агенция за екскурзии, за почивки. И да речем, че ти си ми клиента. Виждам се с теб, казвам, ще ми отделиш ли 10 минутки да пием по едно кафе? И те питам, кога ти от последните 3-4 години, коя е най-хубавата почивка, на която си ходила? Питам те, коя е най-хубавата почивка, на която си ходила последните 3-4 години? В Гърция съм ходила на почивка. Кое ти хареса много? Чистотата на морето, обслужването, мястото, на което съм била, гледките. А от мястото, на което си била, кое ти беше най-важно? Кое те кефеше най-много? Гледките. Гледките? Природата. Защото аз това обичам. Тоест прекара повече време навън или вътре, или какво правеше през деня, като отиде на тая хубава почивка? Как ти минаваше деня? Разхождаш се, ходиш на плаж. Кое ти беше по-интересно? Разходките, плажа? И двете. А от разходките, кое ти беше най-ценното? Най-хубавото ми беше, че можех да стигна до места, откъдето да ми се разкриват страхотни гледки. Море, планина. Сама ли беше или с други хора? Или? В компания. Компания голяма, малка, семейство? Средна. Средна, с приятели? Да. А как си ги подбра приятелите? Те хора, които и те обичат този вид почивки или? Да, това са ми най-близките хора, значи обичат това, което обичам и аз. Значи, ние си говорихме с теб 60 секунди. Ако аз си говоря с теб 10 минути и ти задавам тези въпроси, нали сещаш, че ако аз подготвя почивка за теб, аз ще нацеля право в десятката? Как се създава стойност? Избираш си кой е човека, за който искаш да дадеш стойност. В случая си ти. Второ, сядаш и го питаш. Не го питаш за мнение. Питаш го какво е правил. Ти последния път, кое ти беше най-готината вечеря? Ходих тук в един ресторант санански, страхотно. Какво ти хареса най-много? Ми имаха много хубави манджи. Що манджи? Аз обичам такива по-готвени неща. Фраз. Тоест създаването на стойност в същността си има 3 неща. От всички хора в тая зала, аз мога ли да преценя кой тип хора са моите клиенти? Мога ли да направя нещо за всички? Не. Но мога да си избера на хора, клиенти, които имат не също поведение. Второ, почвам да си говоря с тези хора, да разбера какво правят и защо го правят. И третата стъпка е избирам една нужда. Твоята нужда е да отидеш някъде, да има страхотни гледки, да имаш време да се разхождаш с близки хора. Знаеш ли Дубровник? Какви гледки има? Дубровник е на същото разстояние като Гърция. Ще може да ти струва същите пари. Уникално място. Има и страхотни плажове. С една лодка за 30 минути отиваш на един плаж. Страхотен плаж на страхотен остров, още по-хубави гледки. Аз вече знам какво искаш. Виж колко е просто.
Имах един въпрос от една моя близка позната от града. Защо няма информация за Fast Track? Как вие създадохте стойност на Fast Track? Как тя стана компанията, чието услуги са търсени от много големи други компании, за да ги консултирате? Без уебсайт ли казахте? Как? Рекламата е цената, която плащаме за калпав продукт. Колко от вас използват ChatGPT? Някой от вас да е видял някога реклама за ChatGPT? Не. Колкото повече пари трябва да харчиш, толкова повече продукт ти е по-калпав. Ако създадеш продукт, който има уникална стойност, вероятността този продукт да не може да се разпространява сам по себе си е близко до нула. Ние имаме в момента 1000 клиента в 35 държави. Не сме дали една стотинка за реклама. Няма веб страница. Как ги информирахте, че съществувате и че правите това, което правите на международно ниво? Имахме, може би, късмет. Направихме един workshop с 150 човека в Словакия преди 12 години. На този workshop имаше хора от 7-8 държави. Представихме им Fast Track методологията. След това започнахме с 4 от тези фирми да работим. 2 бяха от Словакия, една беше от Германия, една от Монголия. И оттам тръгна. Да. Ти, ако си купиш, ако отидеш някаква хубава вечеря до вечера, много ти хареса, ще кажеш ли на твоите приятели? Да. Те ще кажат ли на техните приятели? Добре. Преминаваме към следващия въпрос. Кои са показателите, по които разбирате, че бизнесът ви върви в правилна посока? Много хора мерят качеството на бизнеса с парите, които изкарват. Според мен това е една от трите мерни единици, които има значение. Първата е дали се кефиш, докато го правиш. Втората е какъв човек ставаш, докато го правиш. И третото е колко пари изкарваш. И всеки трябва внимателно да прецени за себе си, кое му е по-важно. Ти работиш върху бизнеса, но бизнесът работи върху теб. Работиш, ставаш друг човек. Ти когато излезнеш сутринта от къщи и се пребереш в къщи, то не е същия човек. Ти отиваш в офиса, работиш 10 часа, ти се връщаш друг човек. Кой е човек, който искаш да станеш? Ти работиш, правиш някакви неща. Кефи ли те това нещо? Както и да го гледаш, ти ще прекараш повече време в офиса, отколкото с децата си. Няма значение колко обичаш децата си. Всеки един от нас в работния си, в живота си прекарваме повече време в офиса, отколкото с децата си. Ти нали сещаш колко е важно това, какво правиш? Нали сещаш колко е важно с кой го правиш? Това са трите елемента на успех. Да, парите са важни, но за мен е по-важно. Ние имаме в офиса уникална групичка от млади хора. Ако ти ми кажеш, да, ще увелича утре печалбата 5 пъти, но искам да ги разкажа всички тези хора, ще ти покажа един среден пръст. Не ме интересува. Удоволствието да работя с хора, които мислим по един същи начин, ние имаме едни и същи цели, даваме енергия един на друг. Това е супер далавера. Това е готино. То е хубаво, то те зарежда, то те прави по-добър човек, то ти помага да растеш. Добре. Как виждате потенциала на България като място за правене на успешен бизнес, предимства, пречки? То вие сте доказателство, че може от България да се работи успешно на международната сцена. България, както всички останали държави, има хубави, има лоши неща. Всеки един от нас избира кои да гледа. Ние с тебе до вечера може да седнем да вечеряме и да мрънкаме за България 3 часа. И сме прави.
На края на вечерта ще сме изцедени като лимони, ще ни е черен света, няма да имаме нито една идея и ще се чудим кога да избягаме от България по-бързо. Може да седнем с тебе да вечеряме и 3 часа да обясняваме колко е готино България. Какво е Сандански, какъв е въздуха тук, какви възможности има, какви млади хора има. И пак ще ме прави. Ти кое избираш? После, всеки, който мрънка за България, в утре пътувам за Бангладеш. Всеки, който мрънка за България, искам да го взема с мене в Бангладеш, да ви за какво става въпрос. От Бангладеш отида в Кения. Всеки, който се оплаква от корупция, искам да дойде с мене в Кения, да ви за какво става въпрос. Всеки, който се оплаква от България, просто търси причина да се оправдае, че от него нищо не става. Ако трябва да изградите един екип от нула, кои 3 качества бихте търсили в първите 5 и защо? Бих търсил хора, които като ги погледнеш в очите да излиза огън. Да искат да постигнат много. Да имат големи мечти за себе си. Малките хора не могат да имат големи мечти. Ти можеш да познаеш човека по големината на мечтите му. Големината на мечтите определя големината на проблемите. Ако твоята мечта е тук, тая чаша ще се бори. Ако твоята мечта е тук, ти тая чаша ще прелетиш над нея. Първото, основното, единственото нещо е да намеря хора, които много искат да постигнат за себе си и са готови да платят цената. Ако ги намеря тези хора, моята работа е лесна. Аз само трябва да им създам условията на тези семена да покълнат. Работата на мениджмънта не е да мотивира хората. Работата на мениджмънта е да намира хора, които са вече мотивирани. Има един жесток диригент Хърбърт фон Караян. Не знам дали го знаеш. Може би най-добрият диригент в света. И той е диригент на Берлинската филхармония. Най-добрите музиканти в света. И той като дирижира прави ни такива големи жестове. И като ги прави тези големи жестове, ги обърква. Те не знаят кога да стартират и кога да спрат. Един журналист го пита: сър Караян, вие знаете ли, че обърквате вашите хора? Знам. А що го правите? И той дава, според мен, най-добрия урок по лидерство. Той казва: виж какво, моята работа не е да им казвам кога да стартират и кога да свършват. Моята работа е да намеря най-добрите музиканти в света и да им създам пространство, в което може да се развихрят. Това е лидерството. Ти ако си замръзена скумбрия, ти ще умреш замръзена скумбрия. Аз не мога да те мотивирам. Обаче ако имаш огънчето в теб, аз трябва да поливам върху него, да ти помагам. Лидерите се осветяват от отразената светлина от техните хора. Лидерите се осветяват от отразената светлина от техните хора. Колкото са повече моите хора, толкова аз съм по-добър. И една от глупостите, добрите менеджери не дават отговори. Ако в офиса каквото и да ме питаш, ако не ме питаш за пасворда, аз няма ти кажа. Аз ще се опитам да ти помогна, ти сама да се научиш как да стигаш до отговора. И ако ти си правилният човек, с правилните мераци, ще се получи. Можем ли да кажем, че какъвто е лидера, такъв му е екипа и че... Естествено. Преминаваме към следващия въпрос. Коя книга е оставила най-много отпечатък върху вас и ви е вдъхновила най-много? Аз нямам отговор на този въпрос. И ще ти кажа защо. Навал Равихан казва, че е много по-хубаво да прочетеш 10 книги по 100 пъти, отколкото 1000 книги по един път. Но за да намериш тези 10, трябва да прочетеш 1000. Аз има някои книги, които ги прочитам по 5-6 пъти. Коя е книгата, която сте прочели? Ще ти кажа кои са. И нищо не разбирам. Хоп.
И ти кажеш, четеш една и съща книга. Не, книгата е една и съща, но ти си друг човек. Тоест, много е важно книгата да те нацели точно в правилния момент. Ако прочетеш книгата на грешния етап от живота си, няма да я разбереш. Любимата книга на Стив Джобс е Beginner's Mind. На един зен мастър, зен учител от Япония, мозъка на начинаещия. Аз съм чел 10-12 пъти. Нищо не разбирам още. Но не се отказвам. След като той е видял нещо в тая книга, и на мен ще ми дойде времето. Тя книгата е там. Аз още не мога да стигна до нея. Така че ако мога някакъв съвет, четете като луди. Една книга е 4 часа. Ние намираме време за всичко. Правим какви ли не глупости. Една книга на седмица е 4 часа. И ние сме си говорили, и съм го казвал и друг път, няма как да прочетеш една книга за Леонардо да Винчи за 4-5 часа. Да седнеш след това с една чашка кафе и да си мислиш за половин час. И как виждаш света да ни се промени? Няма как. Няма как да прочетеш една книга за Стив Джобс за 4-5 часа. Да помислиш върху нея и да не гледаш на света по друг начин. Няма как да прочетеш Война и мир. Няма как да прочетеш Веданта и да ни се промени. Така че моят съвет е 4 часа на седмица. Няма как живота си да не стане по-хубав. Няма как. Преди да завършим с кратко блиц интервю, ми се иска да дадем все пак възможност на хората в залата да зададат своите въпроси. В Ева е микрофона, така че бъдете смели. Ето там имаме едно младо момче, Ева, и след това добре. Ако Ева, аз и така ще чуя сигурно. Не, нека да е. Първо благодаря за дадената възможност. Въпросите ми са два. Четейки Сенека, той ме провокира да размишлявам над смъртта. Може ли да чуя вашата гледна точка, защото ми е много любопитно да разбера? И второто е, много стоици казват, че препятствието е пътя. Отново въпросът ми се препокрива с предния. Какво е вашето мнение за това? Първият въпрос не го разбрах. За Сенека. Вашето отношение към смъртта и вашите размишления над нея. Аз много обичам Сенека и от него научих едно много гадно нещо, което много ми помага. Един отвратителен навик. Аз много обичам да преспивам, като беха малки, моите дъщери. Аз имам 3 дъщери и сега последната вече е голяма, но пак обичам да я преспивам. И от Сенека научих, като заспи, се опитвам да си представя, че тя ще умре докато спи. И на другия ден няма да има. Отвратително. Но това ми промени възприятието за това същество. Защото ние не оценяваме нещо, докато не го загубим. Ние си мислим, че всички неща, които имаме, са ни даденост, а те не са. И Сенека ме научи да си представим живота без най-хубавите неща, които имам. Тогава почваш да ги оценяваш по по-различен начин. И след като го правя това вече доста време, всяка секунда с дъщеря ми е злато. Всяка секунда е злато. А на тема смъртта, аз имам малко по-различно. Много ме е страх, но не от смъртта, а от това, че няма да ми стигне времето. И начина, по който аз си го визуализирам, ако ти отидеш в един музей, е много готин музей и много те кефи. Обаче, знаеш, че музея затваря в 5 часа. И колкото повече обикаляш музея, толкова по-хубави картини виждаш. Колкото по-хубави картини виждаш, толкова повече научаваш за изкуството. Колкото повече научиш за изкуството, повече искаш да виждаш. И знаеш, че остават още 3 етажа от музея и има още само 2 часа. Това ми е притеснението за смъртта. Защото
ти няма как, ако се замислиш върху живота, да не разбереш каква далавера е. Да не разбереш ние какви щастливци сме. И колкото повече опит трупаш, ти виждаш още колко по-хубави неща има, които трябва да правиш. И знаеш, че музей ще затвори в един момент. И колкото по-време минава, ти доближаваш до часа, в който ще затвори музея. Така че единственото, от което ме е страх, дали ще ми стигне времето и дали няма да ми падне енергията. Това са ми двата дерта на тема смърт. И последно нещо на Сенека. Сенека има една много хубава приказка. Аз смятам, че си нещастен, защото никога не си изпитал нещастие през живота си. Замислете се за това нещо. Аз мисля, че си нещастен, защото никога не си изпитал нещастие през живота си. И всички трябва да разберем, че ако това е средното на живота ни, има моменти, в които сме много нещастни и има моменти, в които сме много щастливи. И разликата между тези прави красотата на живота. Който и да си. Ако искаш да си Роналдо или Принц Чарлз или който, имаш моменти, в които си нещастен и моменти, в които си щастлив. Трябва да ги обичаме еднакво. Трябва да търсим красотата еднакво. Защото това е нещото, което живота ни сервира. Преминаваме ли към следващия въпрос? Здравейте. Аз имам такъв въпрос. Кой задава въпрос, само не мога да видя? Да, окей. Извинявам се. Имам такъв въпрос. Дали сте имали лични фалити през живота си като бизнес или в бизнеси, които са изпадали в фалит? И ако сте имали такива, как сте се изправили и какво сте научили? Благодаря ви. Имал съм два много тежки фалита. Бех на доста напреднала възраст, когато загубих абсолютно всичко, което имах. Имах 2 деца тогава и не можех да си платя сметката за тока. На всичкото отгоре им бех създал стандарт на живот, който беше скъп. И трябваше така да направя, че те да не разберат. И това, което научих, че в нашия занаят можеш да загубиш 3 неща. Първото е пари. Пари е най-лесно. Пари печелиш, пари губиш. Ако не сте губили пари, не сте се опитвали достатъчно. Второто е отношението на хората, репутацията си. Много боли. И не ме болеше толкова, че загубихме пари, колкото всичките хора си мислиха, че сме мошеници. Репутацията се възстановява. Повече боли, повече време отнеме, но пак става. Но има едно трето нещо, което е, поне в нашия занят е най-важно, което жив или мъртъв не трябва да го губиш. Ако ти искаш да направиш нещо интересно, трябва да правиш неща, които не си правил преди. Ако правиш неща, които не си правил преди, ти нямаш никаква идея какъв ще е резултата. 0. Ако имаш нова идея, вероятността тази идея да стане 12%. Тоест, ако ти искаш да правиш нови неща, по-вероятно е да не успееш. Когато не успееш и се плеснеш по лице, какво е важно? Да станеш. За да станеш, кое е важно? Самочувствието. И за мен това, което можеш да загубиш от фалита или от неуспеха, е самочувствието. И за мен това е най-страшното. Прави каквото искаш, но не си губи самочувствието, защото самочувствието ти трябва в най-тежкият момент. Самочувствието обаче носи 2 острията. Как можеш да имаш много високо самочувствие, без да станеш пълен задник? Как можеш да имаш много високо самочувствие и да продължиш да задаваш въпроси? Така че това, което фалита ме научи, е 3 неща. Загуба на пари – лесно. Загуба на репутация – боли, но се оправя. Внимавай да не си загубиш самочувствието. А самочувствието и егото? Има 2 вида самочувствие и 2 вида его.
Едното е самочувствие, което гледа назад. Мале, аз виж какво направих. Мале, тук имам милиони, мале, да виж каква къща имам. Това е самочувствие, което гледа назад. Хубавото самочувствие е това, което гледа напред. Аз това ще го направя. Това е увереността, която човек има. И увереността в собствените си усилия. Така че аз сега го деля на две. Дали гледа назад, дали се трупа на това, което си направил, или се трупа напред. Преди 2 седмици имахме едно събитие и ме питаха кой е най-хубавият бизнес, който съм създал, той, който тепърва ще създам. Да. Кой е най-хубавият продукт? Аз още не съм го направил. Той е пред мен. Благодаря. Господин Панчев има въпрос себе. Може. Личностното развитие ще доведе всички успехи в живота ви и как можем да вдъхновим хора около нас, които са ни близки, да проумеят, да съзрят за идеята, че постигайки личностно развитие, това ще повлече всички останали успехи към тях. Не самото преследване на успех, подобряването на себе си. Ти казваш хора около вас, трябва да внимаваме какви приятели си избираме. Трябва да си избираме приятели, които имат цели равни или по-високи от нашите. Когато се влюбиш в някой, трябва да се влюбиш в двама човека. Единият човек е този, в който се влюбваш, другият човек е това, което той иска да стане. Това са двама различни човека. Особено когато човекът е млад. Тоест, ние трябва изключително внимателно да подбираме хората, с които се заобграждаме. Ако ти имаш много високи цели, твоите приятели нямат, в един момент, рано или късно, ти трябва да се разделиш или с целите си, или с приятелите си. А целите на хората са тяхната идентичност. Така че това са двете неща, които за мен са много важни. Кои са приятелите, с които се отделяме, кои са, ако имаш партньор или съпруга. И ние имаме няколко много тъжни случаи, когато при нас идват много талантливи млади момчета или момичета. И някои са си тръгвали заради техния партньор. Защото ако ти си ултра на вид, искаш да направиш чудеса, искаш да бачкаш, стоиш до 7-8, четеш като луд, и твой приятел или твоята съпруга се прибере в 6 часа и ти мрънка, това не може да съществува. Тогава и двамата губите. Така че за мен в основата на това нещо е кои са хората, с които се заобграждаш. Сега, има хора, от които ние нямаме избор. Това са децата ни. Това имах предвид. Да. Аз лично мисля, че твоите деца какви искаш да са, силни или слаби? Щастливи. Щастливи. Кое би ги направило щастливи? Да могат да се справят с всичко, което им сервира живота. Ако могат да се справят с всичко, което им сервира живота, ти какви искаш да са, силни или слаби? Силни. Ако искаш децата да си силни, ти трябва да им направиш живота лесен или труден? Труден. Това е мястото, където всички родители се дъним. Пази Боже да имаш пари. И това е грях, който всички, особено богатите родители в момента носим на гърба си. Силните хора са по-щастливи от слабите. Силните хора са по-щастливи от слабите. Ние трябва да направим нашите деца силни и търпеливи. И всички искаме да им направим живота лесен и хубав. И това се връща към нас като бумеранг. И създадохме едно поколение от лиглювци. Какво значи лиглювци? Едно време, един ден не ми е хубаво, окей. Една седмица не ми е хубаво, окей. Един месец не ми е хубаво, окей, викахме му живот. Сега, един ден не ми е хубаво, бърнаут. Мале стрес. Вие нали се сещате стреса
глупост е, която сме създали. Нали се сещате бърнаут и стрес, каква проява на човешка слабост е, която ние интегрирахме в главите на децата си? Така че, според мен, ако си обичаме децата, трябва да намерим вътрешни сили, да ги направим силни и дисциплинирани. И не е вярно, че някои хора са дисциплинирани, други не са. Не. Дисциплината е системата около нас. Аз съм бил 3 години в казармата. Хора от всякъде, бедни, богати, образовани, цигани, българи. От следващия ден всички сме дисциплинирани. Дисциплината е най-силното оръжие за изграждане на самочувствие на човека. Какво значи дисциплина? Аз го казах това и ще го направя. Аз го казах и ще го направя. На кой обещаваш? На човека в огледалото. Ако ти лъжеш човека в огледалото, ти нямаш дисциплина, ти спираш да се уважаваш. Аз се разбрах, че утре ще ходя на фитнеса, днеска не ми се ходи. Твоето самочувствие. Това е нашия дълг към децата ни. Трябва да им направим живота труден и трябва да ги направим дисциплинирани. Тати, 10 часа лягаме. Тати, може ли днеска 10 и 10? Не, 10. И знаеш какъв е проблема за това? Не може да имаме дисциплинирани деца, които, ако ние не сме дисциплинирани родители. Дисциплината е система. Не може да имаш дисциплинирани служители в фирмата, ако шефа не е дисциплиниран. Дисциплината е система. И тук се деним всички родители. И аз включително. Съгласен ли си с това или? Да, със сигурност въпросът е да успеем да го реализираме това нещо във времето напред. Защото аз съм напълно съгласен с вас и вярвах, че примера, който ще давам, би свършил тази работа, но сега след разговора ни виждам, че освен добър пример, трябва и да затягаме много сериозно коланите. Според мен примерът не е достатъчно. Поне от моя опит. Поне от моя опит, примера, който даваме, не е достатъчен. Трябва да изградим система на дисциплина. И то боли. Нас не боли. Моята дъщеря, като ми иска 30 лева, значи как ми се иска да й кажа да? Има ли значение за мен дали ще дам 30 лева? Никакво! И знаеш ли каква битка е да й кажа ми не може, тати? Обаче знам, че това е правилното нещо. Аз ще дам един пример с моя баща. Като на 50-тия ми юбилей баща й ме извика, вика, искам да пием с тебе едно кафе заедно. Викам, добре. Той вика, ти като се роди, аз си мислех, какво ще ми направи добър баща? И тогава мислих и си избрах едно изречение, което исках да те науча. И цял живот аз съм се опитвал да следвам това изречение и сега ще го кажа. Например, баща ми, кое е това изречение? Аз с това мога да се справя. И като връщам лентата назад, всеки път, когато аз съм имал трудност, той ми е обръщал гръб. Имаше много тежък момент, който той ме пита, фалирах и ти като те удари живота с бухалката, къде отиваш да ревеш, на майка си и баща си. И аз отивах да мрънка, майка ми маля, ще продадем апартамента, каквото каже, всичко ще направим. Баща ми ме погледна, вика, ти на колко години си? Викам на 34. Я ми се маха от главата и се оправи. И стана и излезна. И сега като си навързвам лентата, тогава ме болеше много, но сега знам, че това е правилното нещо. И аз стискам палци, аз да имам тая сила да го направя с децата ми. За това да станат силни хора, защото силните хора са по-щастливи. Благодаря ви за отговора. Още един или два въпроса. Горе, по средата имаме пак. Може ли аз да му задам един въпрос? Добре. Благодаря.
Как и по какъв начин започва вашия работен ден, как и по какъв начин завършва и за какво сте благодарен в края на всеки един ден. Благодаря. Първите ми 90 минути от деня за последните 10 години започват по абсолютно един и същи начин винаги. И последните ми 60 минути преди да си легна завършат по един и същи начин. Тоест аз съм си изградил една рутина, която следвам и вече ми е станало навик. Когато нещо ти стане навик, ти е по-лесно да го правиш, колкото да не го правиш. Сутрин правя някои неща, които ми помагат. Правя чигонг. Чигонг е китайска гимнастика. Правя дишане, правя вана с лед, сега по 15 минути. Чета философия около половин час. Мисля на числи с хартия по 15-20 минути. И се задавам само един въпрос. Как мога да смачкам този Христо от вчера? И това е въпросът, който си задавам всяка сутрин последните 10 на 12 години. Та имам си една рутина, която си следвам, която се опитам да комбинирам интелекта, тялото и the mind, и духа. И това нещо правя всяка сутрин, всяка вечер. Иначе в офиса, всеки ден в офиса започва с една ежедневна среща, която трае 15 минути. Тя започва в 9 часа и 1 минута. Причината да е в 9 и 1, не в 9 или 9 и половина, защото когато кажеш така, хората са по-точни. И аз ти гарантирам, ако дойдеш в офиса, в 9 и 1 можеш да си свериш часовника. Секундите можеш да си свериш. Тая среща трае 15 минути. След това имаме един период от време, който му казваме The Gold Hour, златния час. 2 часа никой не говори с никой. 2 часа, ако дойдеш в офиса, ще помислиш, сме мъртви. Муха да бръмнеш и я чуеш. Това са 2 часа, които всеки един от нас се фокусира само на един приоритет. Ние му казваме дракона. Кой е основният дракон, който аз днес трябва да убия? Ако днес мога да свърша само едно нещо, кое е това нещо? И това е нещото, което правим всеки ден между 9:30 и 11:30. И след това вече продължава деня нататък. В 2 часа, ако дойдете, офисът е празен, всички са в фитнеса. Ние вярваме, че фитнесът е част от работата. И всички ходим на фитнес по едно и също време. Имаме някои особени разбирания за работа. Примерно, при нас няма отпуск. Аз не знам колко отпуска имаш нужда. Може би тази година си се влюбил, имаш страхотно гадже, искаш да отидеш в нея Гърция за 1 месец, аз съм окей. Може би до година да работиш по страхотен проект, искаш да ходиш в отпуска 3 дни, аз съм окей. Така че при нас няма отпуски. Не само това. Аз мисля, че фиксираната отпуска е нещо абсурдно. Колко работи човек, зависи от целите, които си поставя. Целите, които си поставяме, е нещо много, много, много лично. Как аз да имам 22 дни отпуска и продавачката от Био да има 22 дни отпуска? Как аз да работя 8 часа и продавачката от Био да работи 8 часа? И как държавата в кодекса на труда ще каже Христо колко трябва да работи? Или Христо колко отпуска му трябва? Това са лични решения. Моята работа е да намеря човек, който му изкри от очите да работи и да му създам тая среда. Оттам нататък няма работно време, няма отпуски. Ти избираш. Та горе-долу така работим. От Монтана ли бяхте там? Да, от Монтана съм аз. Здравейте, господин Христо Попов. Казвам се Славко Василев. На 39 години и съм земеделец. Също като вас съм баща на 3 деца.
В Бяла Слатина пропуснах да ви задавам един въпрос и сега искам да се възползвам. Радвам се, че в Сандански може да го зададете този въпрос. Благодаря. Този въпрос почти се доближава до първия, но е насочен лично към вас. Ако утре ви кажат, че ви остават 2 или 3 месеца живот, не дай си Боже, кои са трите неща, които вие ще предадете от своя жизнен опит и морални ценности на вашите дъщери и на хората по света? Аз имам някои идеи, които ще съм много благодарен, ако се случат. Те са свързани с развитието на дъщерите ми, с развитието на фирмата. Ако ми остават 2-3 месеца, ще се опитам да създам условията, за да могат тези идеи да се случат и като съм си тръгнал. Някои от тях са свързани с децата ми. Но те може би нямат уменията, може би нямат средствата, може би нямат условията. Аз ще се опитам да създам тези условия, така че те, ако решат, да могат да изпълнят тези идеи. Също и в фирмата. Имам идеи, които искам да се случат. Ако си тръгна след 3 месеца, няма да ми стигне времето. Аз искам да създам тези условия, да дам шанс на тези идеи да се случат. Аз мисля, че ад е да умреш с най-хубавата работа вътре в себе си. И когато човек има идеи, когато човек има енергия, това е някакъв дар от Господ. И ако ти не им обърнеш внимание, ако не реализираш енергията, която Господ ти е дал, аз си ги представям, че като тръгнеш един ден да умираш на смъртното легло, това са едни призраци около тебе, които ще се сърдят. Аз дойдох при тебе, ти що не ми обърна внимание? И аз дойдох при тебе, ти що не ми обърна внимание? Ти имаше тая енергия, що не я използва. И това е нещо, от което мен поне ме е страх. И затова ще се опитам да създам условия, ако хората искат тези идеи да ги реализират. Аз си мисля, че мързела е безотговорност към хората, които те обичат. И това е нещо, което ще се опитам да направя. Благодаря ви. Добре, още един ето тук последен въпрос, ако може, и приключваме с въпросите от аудиторията. Може да пуснете микрофона надолу или ако искате, може и без микрофон да го зададете. Може ли да се... Здравейте! Христо Бачваров се казвам. Аз съм, да кажем, 10 години по-млад от вас, но все пак съм закачил от комунизма малко, от това, което казахте. И през живота ми никога не ми е било скучно. В смисъл, дори в моменти, в които не е имало нищо за правене, аз съм имал мечти, учил съм неща и развивал съм се, да кажем. Това, с което ми е трудно в момента да се справя, дъщеря ми е на 11, или ще стане на 11 след 2 месеца. И има моменти, в които ми казва: тати, скучно ми е. И ми трябва някакво разтърсване, за да намеря начин да й покажа, че това не е възможно да ти е скучно. На колко години си? На 51. Аз имам малко по-различно мнение. Аз мисля, че забравихме какво е да ни е скучно. Спираме на светофара, чакаме на опашката, вадим телефона. Скуката има нещо много хубаво. Скуката помага на креативността. Какво е креативността? Креативността са едни малки стръкчета, идеи, които им трябва тишина да поникнат. И понеже ние го убихме, на нас никога вече не е скучно.
Никога. Значи, ако четох един интересен анализ в туалетните, в нощните клубове в Англия, сега хората стоят с 40% повече. Сещате ли се що? Защото влиза с телефона. Така че аз не бих се борил срещу скуката. Не само това, и на нас, на пенсиите, аз бих препоръчал прави така, че ти да е скучно. Има един индийски философ Кришнамурти, който казва, ако стоиш в една стая, 1 час сам, със собствените си мисли, светът ще стане по-красив. Така че аз не бих се притеснявал, бих казал, it's okay. Добре, благодаря ви. Благодаря ви на всички. Мерси. Мерси. Благодаря. Благодаря. Много ви благодаря. Успех. Успех желая на всички. Благодаря ви много. Мерси. И аз ви благодаря за това, че бяхте тук с нас и че ни подкрепихте. Ще има и още.